Господин Димов, честита победа. Коментарът е първо за мача. Приключвате, ще взимувате на върха в класирането. Получи се много здрав двубой. Отбора на Загорец е много стойностен отбор. Сработен, дълги години играли заедно, добри футболисти. Ние си имахме своите проблеми в състава. Беше неприятно. Аз и затова преди три кръга на момчета им казах, че предпочитам и си пожелавам три грозни победи, но да взимуваме на първо място с оглед на развитието на резултатите. Смея да твърда, че не бяха чак толкова грозни победите напротив в Ямбол и тук с... Не мога да се в момента, съм просто под емоция. Победихме нали, с красива игра. Днеска ни се получи до някъде играта. Противника също има нали, заслуга за това, че след гола така малко те имаха инициативата. Бях готов на всичко. Знаех и всеки един ход на техния треньор, защото много добре бях разузнал отбора на Загорец и мисля, че като цяло нашата В-група е много равностойна. Но си мисля, че ние заслужавахме и заслужаваме да сме на първо място на есения полусезон. Да разбираме, че с оглед на мачовете през сезона до тук, абсолютно заслужено Созопол ще взимува на върх. Да, това е заслужено. Имахме едно малко залитане с две поредни загуби. Направихме в Първомай в Съединение, където в Първомай въобще не играхме добре, не стояхме като отбор. За Съединение бяхме много силен матч, но там мал шанса ни попречи да победиме. Мисля, че ако бяхме ги изиграли тези два матча както трябва, сега щяхме да бъдем плюс 6 точки още. Не съжалявате ли, че освен тези два матча и други точки така доста лековато пропиляхте и още по-голям можеше да бъде аванс на Созопол? Можеше. Точно за тези два матча ви говоря. Тук с Миньо Раднево, поздравявам чета на Миньо Раднево, изнесахме един хубав спектакъл, заслужено Рими на двата отбора. Ние имахме положение, те имаха положение. Ние тези точки загубихме. Ние с фаворитите всички ги бихме, които се водят фаворити, нали, за промоция и Нова Загора, и Черноморец, и Марица. Да не изтървам някой, но ние от всички отбори, които се борят за челото, си ги победихме, така че това е напълно заслужено според мен. Последният матч за 2019-та се изигра от тук нататък? От тук нататък нашите цели, ние си ги преследваме до край. Аз много доста често говоря в съблекалната на момчетата, че сме много млад отбор. Много млад отбор и трябва да ни се даде шанс да играем във втора лига с някои попълнения, които до сега и зимата ще направим и лятото, ако сме евентуално на първо място след пролетния полусезон. Но като цяло ядрото ще го запазя, защото има много млади и талантливи футболисти, на които ще давам все повече и повече шанс. Не ме е страх да залагам на младите футболисти. Да, грешат, нали, оттам сме загубили точки, точно заради младите футболисти. Но за мен аз като треньор съм решил да залагам на младите футболисти, защото има много качество в младите футболисти, а все повече пренебрегвани остават от треньорите. Не знам, може би ги залагат на сигурното и ги е страх да заложат на младостта. Наясно ли сте вече с тези, които ще напуснат и съответно с новите попълнения и дали бихте могли да разкриете част от имената? При нас проблема беше, че ни напуснаха двама футболисти по време на сезона, където двама качествени футболисти, няма да коментирам въобще, нали, но Антонио Ласков ни беше много важен футболист за нас, замина по средата на сезона, имаше още много мачове да се изиграят. Теодор Стефанов проведе цяла подготовка с нас, аз много разчитах на него, но и той семейни проблеми го накараха да се върне в родния Смолян. И доста неща ми се объркаха и нямаше време да реагирам. Естествено сега по време на трансфер на прозорец аз съм си начертал горе списък и ще се работи по списък. Първия, еди кой си втория, еди кой си трети, работим и така. Кой е първи? Няма как да кажа, с оглед на това, че сме аматьори, ако бяхме подписали договор, нали, с някой футболист, щях да кажа име, но в аматьорския футбол
както ги имаш и така и ги нямаш. Естествено, вие говорите за напуска, дали ще има напуснали футболисти. Аз казвам, че нито един не бих се лишил, защото групата ми в момента е малка. Но, нали, знаете, че може някой да прече предложение от някой друг отбор. И той има интерес със сигурност, но се надявам на коректността и на повечето момчета на мъжката дума за това, че ще доизиграят сезона с нас.